Хайде, Йовче, гледай зет що ти направил сиялица. Така. Иначе, права сестра ти тука. Къщата. Къщата, Сремски фронт. Облачно ви е малко дено, малко слънце, ладничко е времето. Позавади ви, ще утре па 16 степена във вика да е бига. И оградата ви е шувала, зето е стегнал. Аби имаш зето златни ръце. Шо е? Ай, Йовче, вода забрави тука прикидачите да ги онови. Другарче, не да го вързал зето. Има златни ръце зето. Златни ръце. Како слики това видео, цело видео. Види цел кабел, какво е връзовал човека. Он е давал кабел, ете. Цяло, ете. Те куките е тука. Овай косил перо. Гледай, перо косил. Я не съм видел, ако не съм видел, перо косил ти е. Виж, косена е травата. Да, травата е недено. Гаражата затворена. Затворена е гаражата. Гледаш дека е затворена гаражата. Затворена е гаражата. Стасаля ябълките ще ги врала, вай. Днеска майка му на Мите даде ябълки на сестра ти. Викам, я го я и Мите. Я го я и Мите. Мите, изпракям те за Флорида, брат. Е така ли? Топло ли? Айде. Ай, кога кьоеме да пиеме кафе? Кога си стол? Шо? Маля, кога е това? Вечер ли? Вече утре съм събаля на работа. Ама гужва е много, събаля на работа съм. И шо нема и карти нема? Некой друг ден киме ка Енджелсен. Айде, важи. И добро, през сега беше пред малко Енджелсен на другаче. Ама нема луѓе. Дента нема луѓе. Нема луѓе. Я ти от къмшията бере ги японските ябълки. На майка ти даде една кеса голема. Вика, я теба за цеца и така, другарче. Това е. И не ми се толкова възнемирува, са драги толкова. Що се толкова тревожите? Поздрав от нас. Така. Снимам го. Не, я го снимам, изпракям му го. Вчера беше гол, беше. Топло било много. Топло, покажува ми, много топло било. Другарче. Я го Мите, берели, он е стана земјоделец, Мите. Айде, чао.